казал как ще се избавя от съблазънта, от изкушението. Я дайте вериги. Не, дайте решетки. Я направо картинари. Този апартамент отсреща е необитаем. Приятно ми е, много ми е приятно. Ама да не си помислите, че съм нещо откачена. Не. Когато така съм сама вкъщи, слагам шапката, пускам радиото и пея, танцувам. Шумът ми прави компания. Вие? Вие как си се давате компания? Имате син и ми блазе. Не, и аз имам дете, ама е още много мъничко и повечето време спи от татък. Не се оплаквам. Не се оплаквам, всичко си имам. Той мъжа ми се е погрижил, нищо да не ми липсва. Пералня, 24 програми, радио, тенджери под налягане, хладилник. Всичко какво може да иска повече една. Сега трябва да гладя. Не. Имахме слугини. Имахме и то не е една. Ама те всички напуснаха. Не заради мен. Заради дете. Опитваше ли? Препитваше ли всичките? Къде е ми? Ама да ви кажа, те с право протестираха. Така да е. Я си представете както си шетате, изведнъж една ръка ви се пъха под... Нали? Да знаете каква ръка има моя дебер? То добре, че е само една. Не, той е болен, госпожа, катастрофира и сега лежи оттатък. Целият гипсиран от глава до пети. Оставиха му само една дупчица да диша. Не може да говори. Има две дупки за очите и една по ръка. Опитваш се. Тя също е свободна. Кой? Откакто всички слугини напуснаха, аз се грижа за него. Правя го заради мъжа ми, все пак брат му е в края на кращата. Какво да правиш? Не. Той мене ме уважава. Мене винаги ме пита. Преди да посегне. Това ме винаги ми се обажда в това време. Ало? Да? Я върви на майната си, копия бързно!
Извинявайте за израза. Не, това не беше лъжа. Това е един телефонен вестник. Обажда се по 100 пъти на ден и говори гадости. Ама да знае какви думи. Търси ги в речника, няма ги в енциклопедията, търси и там и там. Това е. Ало, скъпаняк! Да знаеш, че телефона ми е свързан с полицията и ако ти продължаваш, аз на тебе ще... Здравей, скъпи. Не, това не беше за тебе. А не, тук един господин се обажда постоянно. Ма не. Не, той търсеше тебе. Да, пита за тебе. Казва, че му дължиш пари. Аз за това му казвам за полицията, да го оплаша и да го отпратя. Да. Брат и от тата. Където спи? Да, нахранено. Изпишках го. И брат ти го изпишках. Абе не се е толкова просто, ти казвам, че в тази къща всички са изпикани. Не, нищо ти няма весела сме. Весела съм, много съм весела. Хайде, чао! Дядка трябваше да го излъжа. Защото ако му кажа за телефонния връзник, нали ще побесее. Не, знам, че не съм виновна. Но това смятам, че тия се, усещали как аз се вълнувам от мръсотиите и ми се възбуждали още повече. Госпожо, каква полиция? Как ще му кажа на него? Той се носи, че ми отреже и телефона, както съм заключен вкъщи. Да. Заключен. Кой пътърва? Той, като тръгне на работа, не заключва. Пътърва. Пак ли ти, бе, перде Кирис? Виждам те, не дай да се криеш. Не, вие не можете да го видите. Той е на прозореца над вас. Заради той е там, не мога да гладя спокойно вкъщи и трябва да гладя с шапка и с ръкавици и с шал. На кого да се оплачеш? На кого да си? На полицията. На полицията ми, нали, ако дойде полицията, какво ще пита? Колко съм била гола. И дали пък случайно аз не съм го предизвикала с еротични танци? Нали? Аз сама. Ей, любопитко, къде си? Я се покажи, да се видя. Ще те кръмна да знаеш! Като видях пистола и бягаш, нали? Страхливец, нещастник! Кюрнав и рокълджия! Какво? Какво да засели ли? Луда съм, нека да съм луда. Айде, нека да съм луда. По-добре да съм луда, отколкото да пия хапчета и да си режа вените. Да. Вените. Ето кошта ме. Бели по ръцете си. От какво? От отчаяние. Не, това не мога да ви го разкажа сега. Не мога да ви го разкажа това. Прекалено интимно. Моля ви се сега, не си толкова близки. Не може да си казваме. Госпожо! Чакайте. Ще ви го разкажа. Обаче, пълен
любов с него е все едно да правиш кръвосмешение. Обаче аз го направих. Как? Но това е кръвосмешението. И знаете ли кое беше най-ужасното? Че аз въобще не се срамувах. Аз бях щастлива. Пеех. От сутрин до вечер пеех. Вечер плачех. Вечер плачех и си казвах: Мария, ти си пропаднала жена. Това е него. Стая тромба ме вика. Само една секунда. Какво има скъпи? Хайде, стой, мирен още малко. Да, още малко. Сега говоря с една госпожа. Да. Кажи, Алло. Ако дойде Коля. Моля с парите. Кой с парите? Оня, дето си търси пари. Да, какво? Да не го пускам да влезе. Да. Амалдо. Абе ти нормален ли си? Как да го пусна, като съм заключен тук? И през ключалката ли? Откъде мога да ти се обаждам, като ми звъниш на домашния телефон? Да. Добре. Добре. Да, не ми се обаждам. Добре, Алло. Да. Слушам. Добре, както кажеш, шефе! Ма моля ти се, бе! Ма моля ти се, ако искаш заради тебе, ще скоча в кенефа и ще пусна водата! Абе, я върви на майната си! Знаете, какво ми каза? Че като се върне, ще ме издуе от шамар. Да. Бие ме. И винаги като ме бие, ми казва, че ме бие, защото ме обича. Гади и момичета! Държи ме тук затворена като глупава гъска. Бие ме. И после веднага иска да се чукам. Това да е. Да правим любов. И изобщо не му пука дали аз искам. Дали на мен ми е приятно. А на мен с мъжа ми изобщо не ми е приятно. Изобщо. Не стигам до... Това, как го беше там, как го... До оргазъм. Каква дума. Прилича ми на някаква кръстоска, нещо средно между шимпанзе и оран ботан. Представете ли си да пишат вестниците? Възрастен оргазъм избягал от цирк. Или, примерно, счетоводителка нападната в зоологическата градина от побеснял оргазъм. Или пак, като кажат там на киното, стигна до оргазъм и винаги си представя някой нещастник, който тича и запахтян с последни сили успява да се метне на трамвая. Нали, на вас ви прилича. Имаше там един, дете го давам. Да, и на вас ви прилича. Къде бях стигнала? Да. Мъжа ми казвам, че не ми е приятно. Изобщо не изпитвам нищо, освен чувството, че съм употребена. Да, точно така, употребена. И вече бях започнала да си мисля, че с всички жени е така. Когато срещна, он е младеж. Как стана това ли? Кажа да разкажа. Един ден викам аз на мъжа ми. Алло, мръзна ми да бъда само на кино. Искам да се занимавам и с нещо друго,
да уча английски, например. Добре, той готово ми води някакъв млад студент, който започна да ми преподава уроците на английски. И така, минаха 20 на дни и аз открих, че младежът е лудо влюбен в мен. Се изплаших. Как открих? И един ден ние тъкмо бяхме стигнали до глаголите. И тъкмо си спрягаме някакъв глагол. Аз така съвсем случайно, без да искам, го хванах за ръка. Като се разтрепе, като започна да пелтече на английски. Целия стана вир вода. До тогава не бях виждала такова нещо. Такива възвишени емоции. Но до тогава знаех само употребите на мъжа ми, попипванията на девер ми и мръсотиите по телефона. И изплаших се. Изплаших се и казах: край, Мария, не се поддавай! И приключих с английски. До тук, край. Обаче, младежът го прие лошо. Започна да му причаква, обаждаше се по телефона, пращаше ми бележки на английски. I love you. I love you. Добре, бе, чупе, чакай малко сега. Ако знаете какви мръсоти ми говори с тая тромба, значи да ви кажа, понякога съжалявам, да ме прости Господ, че другата му ръка не е струшена. Къде бях стигнала? Ага. И един ден пристига кой мисли? Майката на младеж. Госпожо, вика я, спасете сина ми. Не яде, не спи, не разговаря. Елате поне да го видите. Какво да правя? И аз съм майка. Отидох. Като ме видя, целият избухна плач. И майка му се разплака, и аз се разплаках. И така, започнах да ходя при мен. Госпожо, да стана на толкова години и да разбера, че това, което го има в филмите, то наистина съществува. Какво е? Какво е? Това? Любовта. Ма то не е като това с мъжа ми. Аз отдолу, той отгоре, трас, като купка менотрошачка. Не. Не. Любовта, това е... То е нещо толкова нежно. И така, започнах да ходя при него. И един ден, както си стоях там, в стаята на младежа, изправен, гола, и той също, прав, гол. Вратата се отваря и влиза мъжа ми облечен. Така си същи се, че единственото, което можах да кажа, беше: ти ли си? Той изкрещя като му: да, курво, аз съм! Изкочи да души младежа. Нахълтаха майката, бабата, каката, аз, гола като червен. Турнах се в банята, заключих вратата, намерих един бръст, начи храс, разрязах си вени. А в това време мъжа ми, който искаш да ме убие лично, разби вратата и като ме видя цялата в кръв, както и да е, прости. Но от този ден ме държи заключена вкъщи.
Боже! Абе, вие да нямате някаква мания. Каква е полиция? И дали ако дойде полиция, ще излезе тази история с младежа. Мъжа ми ще ми вземе детето и какво? Замяна ще ми остане оле гипс там, брат си, преди фача. Ало! Дарлинг! Това е младежа. Дарлинг! Да. Аз също. I love you. Ама как да се видим? Как да се видим, като съм заключена тук? Ми аз искам да... Какво? Какво ще направиш? Не, моля те. Моля те, това не го прави. Моля те, това не го прави. Чуй, ало! Знаете ли какво ми каза? Че ще дойде да отвори вратата с един крив пирон. О, Боже, той печи тук. Скъпи, върви си. Всеки момент ще дойде мъжа ми. Go away, please! Я ме говори на английски, ами отваря вратата. Отваря вратата. Ей, бяха! Кой се ми е? Какво е? Дошъл съм там! Мъндиците, за парите си, госпожо! Айде! Той, който си търси парите. Тук няма никой. Как да няма никой, бе? Нема никой. Вие фактически сте вътре, така ли? Я тук фактически съм тук, ама я съм слугинята. Господарите ги нема. Те заминава да може да пътешествие заминава. И ме оставя тук и ме държат заключена, оти мислят, че крадна. Абе, я отварите! Нямам ключ. Така ли, аз ще ви помогна? Няма нужда, я тук всичко си имам си лепи сирени и кроски си имам и всичко си имам за цел месец. Нямате нужда от нищо, така ли? Нищо нямам нужда. Тогава ще ви праценят. Моля ви се, няма нужда от полиция. Моля ви се, господине! Господине! Няма нужда от полиция, аз съм свик. Боже, отиде към полицията. Ами сега, госпожа, сега какво ще правим? Сега, Боже, какво ще правим сега? Аз няма да фая. Мария! Алго! Какво си се разчукал? Чукам да не знае, че звънецът не работи. Знам, че звънецът не работи, ма ти дали си имаш ключ от това и си близо. Изгубих си, тия ще има ли ключове? О, Боже! Тук къде се докарахме своите мани? Виж какво, и това оня, дето си търси парите и отиде да вика полиция. Аз ли ти казах да не говориш с него, мама? Аз не съм говорила с него вече. И с него говори слугинята. Кой? Абе, ние нямаме слугина, ма! Как да нямаш слугина ти, бе? Имаш ли слугина? И гледачка, и пълногледачка, и готвачка, и жена за препитване, и за всякакви други употреби. Ама! Истеричка! Не съм истеричка! Ох, да надойде и после дойде тая полиция, че да ми рязате да се свърши всичко веднъж завинаги. Аз ще взема се отида да знаеш. Върви си, бе! Върви си! Чудесно! Върви на майната си! Употребител! И защо му казах употребител? Какви хубави мръсни думи знам. Той няма и да разбере какво съм имала предвид. Ама, добре е, че му казах, нали? Его, детето плаче. Само една секунда. Какво е, мама? Ти какво си направил? Ти си събудил детето. Мумия проклета. Събудил си детето да ме накараш да пусти ме! Пусти ми, че ми скъсат пенюара, бе! Пусти ме! Няма нищо, мама. Няма нищо. Успокой се. Пусти! На себе, бе. Чакай сега! Сега! Ало! Виж какво! Ако не престанеш, ще поставя бомба в телефона! Свиня такава мръсна! Его, видяхте ли? Болния дебер, бе, госпожо! Боже! Кой е? Дарлинг!
дойде мъжа ми. Какво? Моля, какво правиш? Моля се, не го бъхай. Не бъхай тук, това е пирон. Не, аз ще сложа. Ще сложа веригата. Няма. Не. Моля те се, махни тая ръка от къщата. Махни тая ръка. Вече да не можем, ще го души и двамата тук. Какво искаш? О, Боже, целувка! Добре, айде си. Ти си, моля ти. Какво става? Чакай, заклеш ли си? Добре. Чакай. Абе, добре сега. О, Боже, не ме. Безпрочно, той се заклещи всеки момент, че да ти мъжа ми ще люби. Двамата тук, какво? Какво казвате? Дай сапун. Както се вади пръст. Благодаря ви, госпожа. Това е много добър съвет. Ей сега. Един момент. Много добър съвет. Да. Бе, махай се, иди оттам, бе! Разбият! Ей го той, дай му си! Внутри! Ей го той! Ало! Педерас! Затваряй си ленените уста, защото ако се мърсоти и аз... Извинете. Не говори на вас. Да. Тук има такъв мъж. Друга ми. Вие да нямате грешка. Да. Има такъв мъж. Но от него се пременявам само аз. Какво? И дъщеря ми? Ами... Нищо не ми е казвал. На колко години е дъщеря ми? На 16. А вие, татенце, защо пускате дъщеря си да хойка и да забременява от чуждите мъже? Простак. Каза ми курва, идиот. Добре, бе, чакай сега, бе, не вижи, че съм разстроена, бе, мъжа ми е забременял. Не. Това е ужасно. Дъщерята забременяла, а курвата съм аз. Аз, дето стоя тук заключена като задлавник, докато той се развява с разни 16 годишни пикли. О, Боже, стига, добре, ще трябва да наважи с човек. Добре, ето сега. Ето, чакай, малко, че се е спекло. Ето, сега, добре, ето сега, сега ще намалко. Айде сега, готово, полека си. Полека тук, чакай. Ето, добре. Айде, готово, айде, върви сега. Върви. Чакай сега. Какво правиш? Моля ли се? Какво ми пъхаш в ръката? Ти ме обиждаш? Това ли ти е уважението? Това ли ти е любовта? Виж какво ще те накажа. Ще те накажа? Ма ти какво не вярваш? Ти не вярваш? Не вярваш? Така! Айде сега върви! Маминка да ти го превърже! Ще болницата и срамотата ти го показваш! Разплес! Това е ужасно! Аз си мислех, че той е любовта! А той се оказа пръстник, както всички останали! Его и то, да, аз ти ме бях отнете! Его и то, да, ти ме!
госпожо. Това е прекрасен съвет. Ах, колко се радвам, че дойдохте да живеете тук. Много ви благодаря, госпожо. Я да видим сега откъде да започна. Я ела тук, бе! Гипс! И я подай тази твоя ръчичка, дето много пипа. Сега нека ни превържат и в другата ръка. О, любопитка, ти пак ли си тук, миличе? Ай, видиш, какичка, какво ще ти покажа? Нали това искаш, а? Така! И зяпача! Вече не зяпа! Ало! Кажи, Алдо. Какво? Намерил си ключове. Браво, ми! Айде, качвай! Чакай, качвай се, слънче. Да. Спокойна съм. Да, много съм спокойна. Айде. Спокойна съм, госпожо. Не се безпокойте. Ето. Чакам. Спокойно. И отново към дневникът на Ева. Понеделник. Ден последен. Как можа този ангел да ми погоди такъв много? Дяволът се вселява във всяко красиво създание. Че той Адам и без това си беше объркана, сега направо не е на себе си. Започна навсякъде да вижда дявола и дори не иска да говори с мен. Вчера отидохме в пещера и го помолих да ме пусне при себе си. Дори не отговори. Свих се отвън и за първи път изпитах мък. Опитах се да поплача, но не можах. Нещо разкъсваше сърцето. Луната залязва. Тъмна нощ. Святка се. Гърми. Завалява. Ева е толкова отчаяна, че даже не отива да се подслони. Започва да бъде град. Тя замръзва. Вече не чувства ръцете и краката си.
едно време на входа на пещерата се появява Адам. Решил се най-после. Той вдига я, разкрива я, говори. Ева! Ева! Вика той, но тя не му отвръща. Той се изплашва, прегръща я. Плаче. Мъжът плаче. Ева с усилия повдига ръцете си и също го прегръща. И изведнъж тя усеща, че нещо пулсира върху корема й. Някакво странно, живо същество. Кое? Какъв е този твой странен израстък, дето така напира навън? Това е? Не знам. Така става само когато ти си до мен, сякаш чува гласът и става така неспокоен. Странен израстък. Не е някаква болест, щом така се подува. Не ме боли. Само ме смущава и се чувствам такси неловко. Да не би дяволът да има пръст с тази работа. Ами да. Това е именно дявол. Его, облечен в кръстота. Хайде да не преувеличавам. На мен не ми се вижда чак пък толкова красив. Гледай го, как се мечи този нахалник. Той за какво се мисли? Заслужава добър урок. Дай да се гоним Ада. Ама къде е Ада? Не знам. Ами аз къде да го търся? Не знам. Аз ако знаех къде е, веднага щях да го натикам там. Ами, не се обижда, ама мисля, че адът е някъде в теб. Мен ли? Мисля, че знам къде е. Къде? Сякаш пъклени огньови плъмтят на това място. Къде? Изгарят ме. Ево. Адам. Животните препускат лудо, погонени от някаква непреодолима сила. Цялата природа пее първият в историята на човечеството химн на любовта. Треклата Ева е велика жена. Върховният грях има друг важен смисъл. Чрез него се роди любовта.